Здравейте, приятели! Завръщаме се след кратката пауза с поредния супер матч от Чемпионска лига на България по мини футбол топ турнира. За цялата година турнир, който чакахме наистина 12 месеца, за да видим отново най-добрите тимове в България в действие. Сега един срещу друг тук Apple Джулуница и MK Galaxy. MK Galaxy, шампиона на Хасково, абсолютен дебютант, разбира се, в Шампионската лига. И насреща един тим, за който може да кажем доста повече на фона на страхотните резултати в последно време. Има на Apple Джулуница, шампион от вече предишното издание на Лига България. Игра съвсем наскоро, преди няколко дни, матч за Суперкупата срещу Тера Трак, където загуби с 2-1 в много спорван и интересен сблъсък. Същевременно тимът на Apple участва преди около 7-8 месеца и на турнира Eurocup, европейско представяне за момчетата от Apple, така че много опит набраха в последно време, продължават така да усъвършенстват своя състав и разбира се да търсят най-доброто. Стояха много добре и с отбора на Тера Трак. Рефери на срещата Александър Вангелов и Алекси Топузов. Вангелов от далечната среда, Топузов от близката. Apple в синьо-черно, съперника в много интересен, така различен екип. Не съм виждал подобен цвят, как и бих казал. Време, разбира се, и за съставите на отборите. За Apple Джулуница доста по-дълга скамейка. С първи номер Васил Боев, с 17-ти Росен Манафов, 18-ти Георги Иванов, 6-ти Даниел Димитров, 17-ти Цветан Илиев, 14-ти Антониан Харалампиев, 9-ти Ивайло Велчев, 8-ти Станимир Андреев, 20-ти 3-ти Момчил Кузманов и 14-ти Николай Иванов. За MK Galaxy с 10-ти номер Юсеин Сабри, 11-ти Недялко Делчев, 22-ри, Илхаб Шабан, 23-ти Владислав Озунов, с номер 15 Йордан Николов, 7-7 Росен Стефанов, 8 Еркант Раиф, първи номер Сабри Ферат, 31-ви Георги Милев, 7-ми Христо Христов и 4-ти Мирослав Илиев. Матча вече започна. Отбора на Apple няма да успее бързо да изпълнява тъча. Георги Иванов хвърля тъча сега. Няма нарушение тук, колкото и да опита да извлече максимума в тази ситуация Момчил Кузманов. Има някакви проблеми той, да е всичко наред, още в първата минута да няма травми. До вратаря Сабри Ферат стига топката, пас по земята, не е лош пас между другото. Тук топката вече напусна терена, не успя да я задържи футболиста с номер 15 Йордан Николов. Отново Георги Иванов хвърля тъча, добре намери там съотборник, Кузманов чака подаване, избиване на топката в тъча от бранителите на MK Galaxy. Доста стабилно играят те в отбрана, ключови намеси и избивания до момента видях при няколко центрирания. Сега пореден хубав тъч хвърлен от Георги Иванов, но не се стигна до попадение. След удара на Даниел Димитров, един от високите играчи на терена изобщо. Георги Иванов отново с глава, ключова намеса и вече лесна плячка за Васил Боев е тази топка. Васил Боев раздава наляво, отново Васил Боев не пресира, но реши да играе дълга топка. Може би грешното решение, но се справиха отново футболистите на Джулуница с 9-ти номер Ивайло Велчев. Тук изби топката в тъч. Ивайло Велчев, топ играч за Джулуница. Отново той с топката връща назад към вратаря. Сабри Ферат сега. Георги Иванов, задържа Георги Иванов. Да видим Apple ще задържат ли така силното представяне от мача с Тера Трак и в тази среща. Вече нарушение срещу Кузманов. Кузманов отново. Този път чисто му е отнета топката. Георги Иванов
Изчаква Георги Иванов и връща на вратаря си Васил Боев, който разпределя вече по другия фланг топката. Интересна идея така с тези дълги подавания от вратаря. Използва се доста по-големия терен. Нарушение сега и на Велчев. Реферите санкционират всичко, наистина, което дори и малко нарушава правилата. За топката Владислав Озунов. Мирише ми да е директен обстрел. Само един човек стена в лицето на Велчев. Кузманов там остана по-надалеч. И доста силно изпълнение. Удари се топката в тялото на Велчев, така че корнер. Още едно интересно решение с този далечен изстрел от Илхаб Шабан. Тук дали нямаше нарушение? Не е маркиран от рефера. Георги Иванов 3 на 3. Георги Иванов, страхотен финт на Георги Иванов. Стреля удар в гредата след рикошета в тялото на защитник. Георги Иванов печели корнер за своя тим, но най-вероятно се надяваше на нещо повече, а именно завършващ удар в мрежата на противника. Добро впечатление прави MK Galaxy, доста добре окомплектовани в защита, не дават много празни пространства. Тук Сабри Ферато лови лесно топката, няма да се стигне до бърза контра за противника. Георги Иванов отново към Ивайло Велчев, който дава топката на Кузманов. Кузманов с уникален финт. Кузманов, много хубав шут от малък ъгъл, но затрудни той вратаря Сабри Ферат. Топката вече е при Васил Боев, който ще стартира нова атака за отбора на ЕПО Джулуница. Кузманов остави топката в игра, там да се внимава за неприятен сблъсък. Добре разиграха MK Galaxy. Абсолютно нарушение на Ивайло вече втори фаул за буквално 2 минути. Сега Александър Вангелов ще успокои играча с номер 9. Защото му се пече рано картон иначе. Чакаме изпълнението. Този път не заложиха на директен обстрел футболистите на MK Galaxy, но пак казвам, правят ми добро впечатление в тези първи минути. Равностоен матч, мога да кажа. Боев с топката. Велчев на самия тъч. Велчев остави топката в игра и пореден шут. Не се притесняват от всякаква дистанция да стрелят футболистите на Apple. Това ще бъде аут. След двойния рикошет в тялото на футболист от Apple Джулуница. Няма фаул в тази ситуация, тяло в тяло игра. Проблем обаче за футболист на MK Galaxy. Боев. Добра идея на Кузманов, но точно там нямаше нито един играч на неговия отбор.
Наистина интересно се развива тази среща и двата тима стъпват много здраво. Сега Кузманов търси топката добре на левия крак. Още един коварен рикошет и пак опасност за отбора на Хасково. Този път се намеси Сабри Ферат. Топка на тъча. След този матч има само още един и ще приключим програмата за днес. Започнахме в 14 часа с първите матчове от груповата фаза. Всеки тим ще изиграе по една среща днес. Утре ще довърши с по две участието си в груповата фаза. 32 отбора в битката за прозвището Крал на България по мини футбол. Тима, който трябва да бъде детрониран, мислейки от гледната точка на останалите 31 отбора на Тератрак. Две поредни титли за тима от Велико Търново. Нещо, което наистина рядко се случва в българския мини футбол. Отново в много силна селекция. Те вече взеха първия си двубой. Иначе какво да правим, кажем, за конкуренцията? Наистина толкова много отбори. Според трудно е дори да определим фаворити. Защо не да няма и някоя изненада. Сега 3-1. Това може би е задължително за завършване от отбора на Епъл Джулюница. И ето, че Кузманов бележи първия гол в матча. Асистенция на Георги Иванов. Трябваше бързо да подава топката Георги Иванов и го стори 1-0 за момчетата на Епъл Джулюница. Първата по-чиста ситуация, първата по-сериозна грешка, може би, в отбрана за футболистите на MK Galaxy и тя е наказана. Сега може да има възможност за изравняване на резултата и буквално в следващата секунда матчът става 1-1. Какво развитие на тази среща? Так му щях да казвам, че може би ще бъдат попарени от този гол MK Galaxy, но брилянтният шут на Христо Христов оплете мрежата на Боев. Никакъв шанс за вратаря на Епъл Джулюница. Кинжален удар, който изравнява резултата. Сега така опасно влизане според мен в краката на Кузманов. Фаула е именно на голмайстора Христо Христов. Извини се, но вече няколко пъти поред пострада Кузманов от фауловете на съперника. Георги Иванов. Георги Иванов ще стреля и какво ще измисли? Май наистина ще стреля? Не. Потърси подаване все пак. Георги Ипанов. Отново Георги Иванов. Топката ще остане за Епъл. Кузманов. Много чиста ситуация пред голмайстора на Епъл Джулюница. Можеше вече да е удвоил резултата. Огнен матч наистина. Но и MK Galaxy показаха своята класа. Доста бавно се изпълнява корнера тук. Нищо опасно не се получи в полза на Епъл при тази ситуация. Георги Иванов много се движи той по терена. Виждате, постоянно взаимодейства и с вратаря. Изнася топката. Сега остави на Боев да направи това нещо. Двамата продължават спокойно да комбинират. Дълго подаване на Георги Иванов, изключително точно и лесна топка за Сабри Ферат. Колко бърза може да бъде тази контра за футболистите на MK Galaxy. Доста добре пробиха. После обаче много лошо спиране на футболистите с номер 77 Росен Стефанов. Буквално се удари като от камък топката.
Тъчът е за футболистите на MK Galaxy. Ще видим ли удар? Там точно няма никакъв футболист на MK Galaxy, освен задържащия към момента топката. Нарушение сега. Веднага след като се захлади времето, доста паднаха и температурите. Боев не реагира достатъчно сигурно, после лови топката. Това е малко спорно подаване, но ще се справят футболистите на ЕПО Джулюница. Георги Иванов. Именно така трофея от Лига България утвърди ЕПО като един от водещите отбори в страната и тим, който иска да се развива. О, удар в гредата сега. Много добре изчислен изстрел от страна на футболиста с номер 77 Росен Стефанов. Боев можеше и да не реагира толкова добре. Сега шут на Кузманов пък. Той е така най-активният в предни позиции за момчетата на ЕПО Джулюница. Голяма битка на Тъча продължава там с чиста игра тя, макар и с здраво стъпване. А това вече е малко разочароващо подаване от Илхаб Шабан. Пробва тип Пол Сколс паса през 3/4 от терена, но наистина първо трябва да си голям майстор и второ това не се случва чак толкова често изобщо. Че падна гол на другия терен, който играем към момента. Там играят отборите на DXC Technology и МФК Балерини, другите два тима в тази група. Изчаквам за да ви кажа кой точно реализира. МФК Балерини, така един от топа отборите във Варна срещу DXC Technology, бивш шампион от състезанието, мисля, че през 2020 година. DXC Technology, изненадващо или не, вече изостава с 0-1 след 12 минути игра. Димитър Михалев реализира, Радослав Монев в ролята на асистент. Към момента това поставя МФК Балерини начело в групата, макар разбира се да има толкова много време до края на тази среща. Хиксът тук поставя на второ и трето място съответно отборите на ЕПО Джулюница и MK Galaxy. Кузманов. Нарушение. Фаула дойде от Владислав Озунов. Георги Иванов. Кузманов. О, какво е това? Игра с топката очевидно. Много близо до ситуацията бе там Александър Вангелов и категорично показа, че фаул няма. Има там някакъв проблем. Някой футболист от скамейката на ЕПО може би е изгонен, не знам. Да, виждаме картон там. Ще ви кажа след малко за кого е той. Наистина дисциплината е на най-високо ниво по време на този турнир. Очевидно някаква реплика имаше там от скамейката на ЕПО Джулюница. Боев сега ще подновява играта. Ще ви кажа след малко за кого точно е картона. ЕПО иначе добре разиграват. Пак ще видим удар. Сабри Ферат с много адекватна намеса.
Тук обаче да ще се справи. Леко увисна дори, макар да не бе оцелена топката по най-добрия начин. На кого дай картон, Алекс? Има по един жълт картон вече в матча. За голмайстора Христо Христов е той от отбора на Galaxy, съответно за треньора на Apple Джулюница там за реплика. 19 минута на първото по време, още 6 до края на тази част. Зверски шут, който бе толкова силен, че и след като се удари в мрежата, прескочи навън извън терените. Дано наистина не загубим всички топки. Още в първия ден тук край комплекса в Свети Влас. Тук преса срещу състава на Apple. Лесна плячка за Сабри Ферат е това чукване на топката и само тъч пък печелят при опита за бърза контра момчетата на Galaxy. Георги Иванов, Кузманов, отново Кузманов. О, какъв гол на Ивелин Кузманов! Невероятно изпълнение. Момчил Кузманов, извинявам се. Уникален гол на Момчил Кузманов след самостоятелен пробив и 2-1 за отбора на Apple Джулюница. Никакъв шанс за вратаря на Меси. Сега Сабри Ферат, но толкова стилен изстрел, че нулев шанс да бъде спасено. Тук обаче веднага можеше да реагират за втори път поред в матча футболистите на Galaxy. Само добрата намеса на Боев спаси отбора на Джулюница. Да видим Apple ще удържи ли този път предината си, ще заиграе или по-спокойно. Нарушение на центъра в полза на MK Galaxy. Виждате за какви желязни групи става дума. Наистина няма лесен двубой, няма лесен матч. На другия терен са състави като Балерини и DXC Technology. Тук също оспорвана среща, много оспорвана среща. Положението с DXC Technology и Балерини все още е 0-1 в полза на варненци след около 20 минути игра. Георги Иванов добре извади топката там. Сабри Ферат се намесва, че и даде доста приличен пас. И стрелът тук обаче е в аут. Не оцели толкова добре топката Владислав Озунов. Другият номер 23 в матча, за разлика от Кузманов, който вече е с 2 гола. И си търси и третия. И го прави 3-1 в полза на Apple Джулюница. Ами какъв футболист само. Какво да кажа, националният селекционер Ники Михов е тук, със сигурност удоволствие наблюдава тези прекрасни изяви на толкова много млади момчета в турнира Шампионска лига. Наистина уникален играч, много рязък, отличен с левия крак до момента. Абсолютна загадка за отбора на Galaxy. Бе спря няколко пъти и с нарушения. Вече нещата стават по-сериозни за отбора от Хасково. 2 гола изоставане и то точно на края на първата част. Неприятен развой за MK Galaxy, които иначе стояха доста прилично в първата половина от полувремето. Сабри Ферат. Там Велчев в здрав сблъсък с Озунов претендира, че трябва да получи
Жълт картон Велчев за пореден фаул. Кузманов се намесва. Грешка там. Колко бързи ще бъдат Apple? Очевидно недостатъчно. Абсолютно тактическо нарушение. Реферите обаче не прощават, наистина. Време си беше. Велчев излиза от играта. Жълт картон за играч с номер 9. Кой ще изпълнява? Отново Узунов! Това беше вече доста близо. Много хубав шут има това момче. Изобщо и двамата номер 23 в тази среща ни впечатляват. Разбира се, това, което прави Кузманов до момента е една висота невиждана в срещата от някой друг футболист. Не е лош пробив, справиха се някакси там MK Galaxy. Георги Иванов, добре застана с тяло Георги Иванов, добър финт, може да подава, може и да стреля, не беше грешно, че реши да търси директен удар, топката удари рекламното пано отзад, сега Сабри Ферат получи кофти пас от Христо Христов и се наложи да изчиства в тъч. Apple Джулюница, макар и трудно, започва да налага своята воля срещу силно играещия тим на MK Galaxy. Новостите, за които предполагам и другите колеги споменаха по време на коментара. 45 на 25 метра терен, най-големия, на който сме играли някога, по-големи врати. Само да последим този изстрел, който също не беше безопасен. Отборявания на реферите, за да не се бави играта. Вратарите също трябва да изнасят до 5 секунди топката напред. Още нещо интересно. Наистина всички мерки, за да стане още по-атрактивен този спорт и интересен. Това е абсолютно нарушение, за мен дори и за жълт картон. И си го получава там футболист на Apple Джулюница. Нарисувано официално предупреждение. МФК Балерини поведоха с 2-0 на DXC Technology и там ключов развой на срещата. Да видим какво ще се случи в тези два матча. Според мен, макар и съставите да водят по 2 гола, това далеч не е всичко. На този матч ще е напечен 3 картона за Джулюница и 1 за MK Galaxy от тук. След малко ще ви кажа кой, освен Велчев и треньора на Джулюница, е официално санкциониран от отбора на Apple. И нов добър шанс там пред Узунов. Дали ще намери мерника си най-сетне? Този път градата бе разтресена от това мощно изпълнение. Георги Иванов, извинявам се, е футболиста с другото официално предупреждение за Apple. Той излезе от игра, ще си почине 5 минути. Кузманов. Пак Кузманов. Ето това веднага е нещо опасно. Този път и му изневери верника на автора на хетрик в тази среща. И сега кратка почивка на полувремето за двата отбора. Вихрен матч, наистина страхотен за гледане. И двете страни. Само ни пак. Айде, отборите отново са на терена. Остава още едно полувреме, което да наблюдаваме на живо от матча между Apple Джулюница и MK Galaxy. Момчил Кузманов с хетрик през първата част дърпа своя отбор напред. 3-1 за Джулюница. Иначе е страхотен гол вкара и Христо Христов, с който изравни резултата след първия гол на Кузманов. До момента обаче в този здрав матч MK Galaxy няма отговор на класата и бързината на Кузманов. MK Galaxy спечелиха доста терен.
Чакаме изпълнението на този фаул. Като по чудо тук не се стигна до опасен удар към вратата на Епъл Джулуница. Този път топка далече е над вратата, но пък ще има корнер. Кой ще е по-бърз там? Кузманов, добре се пребори Кузманов. Рефера отсъди тук нарушение на Сабри Ферат. Ще бъде с жълт картон, то най-вероятно. Точно така. Кузманов добре залъга там съперник. Превива се играч на терена. Да не е точно Кузманов това. Ще се изправи сега. Имаше претенции от лагера на Галакси, че преди това имало нарушение на Кузманов. Интересна ситуация ще бъде това в полза на Епъл Джулуница там. Доста хора за топката. Може би ще бъде оставен Кузманов. Предстои да разберем какво ще измислят Епъл от това статично положение. Нещата май стават критични там за DXC Technology. Предполагам, че вече е 3-0. Ще ви споделя след малко апдейт за тази среща. Кузманов там близо до топката. Цветан Илиев също. Ивайло Велчев дебне от другата страна за директен обстрел. Кузманов остана и вероятно той ще стреля. Топката се удари в крак на защитник там. Сигурен гол без спасен според мен. Продължава с брилянтните изяви Момчил Кузманов. Корнер в полза на Епъл. И тук опасна ситуация. Късмета без с МК Galaxy. Наистина в последните минути доста изолираните от играта. Епъл се опитва да наложи своята воля. Боев изрита топката напред. Иначе са с резервния си вратар МК Galaxy, което също не е чак толкова добра новина. Разбира се, докато изтече наказанието на Сабри Ферат. Другия матч, да, точно така. 3-0 за МФК Балерини срещу DXC Technology. Това не беше лоша ситуация в полза на МК Galaxy. На земята е играч на Епъл. Това е Георги Иванов. Изправи се техничният футболист на Епъл Джулуница. Боев далеч напред. Нещо опасно в тази ситуация. Голяма битка в центъра. Кой ще излезе победител? Не. Тъч. Близост до вратата на Епъл Джулуница. Опитва МК Galaxy да се изтегли малко по-напред.
О, опасност, опасност за Apple! Първата много чиста ситуация за MK Galaxy от доста време назад. Отново Озунов проби там. MK Galaxy излиза от мини кризата. Има ли време обаче да затрудни съперника да вкара скоро един гол? Не, лошо спиране там. Оцеляха MK Galaxy тук. Тъчът е в полза на Apple Джулуница. Доста крясъци от двете скамейки, абсолютно излишни за елементарни ситуации като тези тъчове. Кузманов ще запази топката там в тъч. Ох, какъв рикошет, топката попадна там в футболист на Apple, като по чудо не се стигна до голова ситуация. Смяна на вратарите, Сабри Ферат се завръща. И веднага праща топката напред. 5 картона в тази среща и то напълно заслужени бяха всичките. Галакси, нарушение, има го фаула. Георги Иванов твърди, че не е прекрачил линията, но наистина факт е, че фаулира там Юсеин Сабри. И кой друг, ако не е Озунов, този път вече фронтално от така една много прилична дистанция. Да видим футболист с номер 23 и силата на неговия ляв крак. Оцели там играч, не знам на съперника или на своя тим, не мога да кажа. Но топката излизаше в аут със сигурност, така че е по-скоро късмет за него. А веднага след като се скри слънцето, доста паднаха температурите, стана хладничко. Разбира се, все още доста приятно за игра. Особено за загрелите играчи на двата тима. Днес доста от съставите трябваше да играят на 32-33 градуса жега. Намеса там на Боев. Това ще бъде, колкото виждам, корнер. Тридесет и четвърта минута на тази среща. DXC Technology връща един гол на Балерини чрез Денис Иванов, национална на България по мини-футбол. Тази топка излезе далеч извън комплекса в детската градина, която е зад стадиона в Свети Влас. О, какъв шанс сега пред Apple Джулуница. Уникална намеса на Сабри Ферат. Велчев изпълнява. Топка влезе на терена, междувременно дано да избият там реферите. Не, няма да стане. Имаше топка на терена, въпреки добрата ситуация за MK Galaxy. Корнер в полза на MK Galaxy. Ще успеят и те да ознаменуват по-добрата си игра в последните минути. Не спрямо съперника, самата тяхна спрямо старта на първата част с гол. Вало Велчев между двама проби. Ще може да центрира. Прави го не толкова добре обаче. И сега изважда топката на Кузманов. Чак на тъча избяга тя.
3-2, ето това е интересно, колко добре ще изиграят ситуацията футболистите на MK Galaxy. Това си беше опасно нарушение на Георги Иванов. По ръба на бръсначе този футболист с един жълт картон. И поредно изпълнение на Узунов. Пак той за топката. Този път е точен, но пък и Боев не му отстъпва с перфектно пласиране и избиване в далеч напред. Кузманов загуби. Веднага пак контра за Галакси. Христо Христов, автора на гола. Още един финт и щеше да свърши всичко и щеше да може да стреля. Вместо това много бърза контра за състава на Джулюница. Георги Иванов, първи, втори футболист за Георги Иванов. Справиха се някак футболистите на MK Galaxy, но опасността остава. До края остават 12 минути на двата терена, еднакъв резултат. МФК Балерини води с 3-1 на DX Technology. Със същия резултат MK Galaxy изостава от Apple Джулюница. Сега нов тайм-аут и кратка почивка. Какво искаш всички тук четиримата? За какво? Защото да не ти е удобно. Не, за какво трябва да... Тук трябва да им като как да си ги изкараш през деня. Значи нямам вече, защото нямам работа. Нарушение тук, маркирано от рефера. Много протести. Ивайло Велчев също ще бъде наказан. Червен картон получава Ивайло Велчев тук за начина, по който спря там футболист на съперника. Топка влезе на терена, още една такава. Интересно развитие. Две топки има на терена, какво се случва? Три на 2 вече води МФК Балерини на DX Technology. Още един гол връщат футболистите от София. И тук ще стане интересно с този червен картон на Ивайло Велчев. 5 минути с човек по-малко. Със сигурност и Велчев изгаря за поне още един матч на своя тим. Узунов. Пак се намеси Боев. Иначе тези удари на Узунов са наистина много опасни. Сега ще трябва да натиснат футболистите на MK Galaxy, ако искат да вземат нещо от тази среща, иначе нищо няма да се получи. А Владислав Узунов е много познат футболист, предполагам се сещате. Ще ви разкажа малко по-късно за него.
Точно така. Носител двукратно на Купата на България, Влади Узунов с отборите на ЦСКА и Славия. О, какво изпълнение! Гол няма и тук няма. Ферат по някакъв начин остави суха своята мрежа. Та Владислав Узунов с наистина една много хубава визитка. Виждаме и този силен ляв крак. Сигурност едно отлично лице, което присъства тук на терените и също показва какво е нивото на мини-футбола в България. Наистина уникален футболист с много силен ляв крак. Битката продължава с всички сили. Изстрелът тук обаче не е достатъчно точен на Георги Иванов. Все още са с 5 души състезателите на Apple, но скоро ще изтече наказанието и ще влезе играч. Ще загубят цялото си предимство футболистите на MK Galaxy като преимущество на терена. Да видим дали в другия матч ще стане някоя по-голяма интрига. Тук дори с човек по-малко е за сега удържат фронта. До края има 6 минути в тази среща, на другата 8. Шабан наляво. Пак Шабан ще получи. Опитват се така да спечелят пространство и числено предимство играчите на Хасково. Интересно, че не играят с изнесен напред вратар. Нещо, което може би си струва да пробват. Далечно подаване на Боев. Пак влезе топка на терена. Танто, какво загряване правите? 10 пъти има топка ваша на терена, брат. 10 пъти е тая коя, не е ли ваша пак? Не е наша, бе. Момчета! Какви са правилата? Какви са? Как уредите галактика? На вашия отбор поне 3 пъти я вкарате. О, уникален удар в градата отново Влади Узунов. Колко пъти видяхме мощта на неговия шут в днешния матч. Няма късмет обаче този играч. Там пак някакъв сблъсък. Здравичък матч става, не може да отречем. Добра ситуация за Apple, които вече са с 6 души и така официално още по-трудна е мисията на футболистите от MK Galaxy. Играха добре, но не успяха да се разпишат, а тук край на спора слагат футболистите на Apple Джулюница. На другия терен също ситуацията е подобна, защото МФК Балерини поведоха с 4-2 и така се очертават победи за Джулюница и Galaxy в днешната среща. Ще ви кажа името на голмайстора след малко. Това е Даниел Димитров, който се разписа след асистенция на Георги Иванов, който пък направи хетрик от асистенции. Страхотно представяне за Жоро Иванов. DXC Technology връща един гол. Ще бъде интересно все пак там. Но можем да кажем, че тук спора сякаш приключи. Apple Джулюница показва своята класа, макар и срещу
много надъхан съперник. Удар в градата директно от корнер. Имаше достатъчно така самочувствие Георги Иванов, за да го отправи. Сега отне топката пак той. Даниел Димитров. Блокиране паса на Даниел Димитров. Тази група ще се остане много интересна. Георги Иванов. Яле, де ти казвам, това става за втори път. Топка фаут. Вече си с летеж вратар в последните няколко минути Хасково, но никаква полза за играта. Пореден здрав сблъсък там. И Варна пак караха гол на другия терен. Там попаденията падат едно след друго. DXC Technology вече трудно ще отвърне на подобно предизвикателство. Но още по-интересни пък стават сблъсъците на DXC. Бив шампион все пак турнира срещу съставите на Apple Джулюница и съответно Хасково, които също нямат право на грешка. И DXC Technology пак върна гол в ответната атака. Извинявам се, че коментирам другия матч, но този откровено се доиграва. Там очевидно е изключително интересно. Пореден фаул и най-вероятно картон ще има. Ще ви кажа за кого е той след малко. Цветан Илиев получава поредния картон в тази среща. 8 картона в този двубой. За сега мисля абсолютен рекордьор. Или може би наравно с срещата на Надежда и отбора на пожарникарите по-рано днес. Всъщност мога да ви потвърдя след малко. Нека да видим това изпълнение. То може да доведе до куриозен гол. Какъв късмет само тук за футболистите на Хасково. Та на матча МФК Надежда и пожарникарите имаше 7 картона, така че да, имаме нов фаворит с 8 картона в тази среща. Това си е доста за мини футбол, но пък се стъпва здраво и залога е голям. Кузманов, Даниел Димитров, добре гардира Димитров и разпредели надясно. И още едно попадение на сметката на Apple Джулюница. Отново Кузманов е точен. Всичко свършва наистина окончателно за футболистите на Хасково, защото това е последния съдийски сигнал. Победа с 5-1 на Apple Джулюница срещу Galaxy, така че кратка пауза и се връщаме след малко.